150. В студиото на неделя 150 вече е академик Николай Денков, депутат от Продължаваме промяната, знаете, бив министър на образованието. Добър ден, господин Денков, добре дошли. Добро утро. Защо изборният кодекс е толкова важен за вас, или по-скоро промените в изборният кодекс са толкова важни за вас, че казахте, че няма да влизате в пленарната зала, докато не бъдат оттеглени? Това ли е приоритета на българското общество? Този въпрос, дали това е приоритета, трябва да бъде зададен към хората, които внесоха този проект закон, и също така тези, които го надградиха по един невероятен начин. Действително е важен, защото това, което чувам като дискусия, не хваща същината. Същината е, че с промените, които бяха направени, всъщност изчезват всички контролни механизми, с които да се провери какво се е случило по време на изборите. Да дам пример с така наречената флашка. Всъщност името на тази флашка е памет. Това е електронна памет, която трябва да запамети какво се е случило от момента на отваряне на секцията до момента на затваряне на секцията. С изчезването на тази памет, всъщност се оказва, че след това не може да се удостовери каквото и да било действие, което не е било редно. По подобен начин, с забраната да се запише видеонаблюдението, всъщност се оказва, че ние нямаме възможност след това да докажем, ако е имало някакви неправомерни действия. Така че от една страна виждаме много ясни действия да изчезнат всички контролни механизми, а от друга страна виждаме още възможности за контролиране на вота. Например, изискването да се подпечатват бюлетините, които идват от машините. Това означава, че всеки, който стои там с печата, той ще вижда как е гласувал човека. Представете си в една малка секция, в едно малко населено място, какво означава това. Така че промените, които се предлагат, изобщо не са това, което бяха анонсирани. Те са насочени към премахване на контролните функции и създаване на още по-големи възможности за контрол на вота. Това е същината и затова и протестираме. Обаче, казват вашите опоненти, по този начин ще се даде възможност на хората, които искат да използват хартиени бюлетини, на тези, които искат да гласуват с машини. Първо, този дебат, ако се води, трябва да се води действително сериозно. Аз слушах внимателно какво каза председателят на ЦИК сутринта. Няма никакви доказателства за момента, че машините възпрепятстват непропорционално хората, които не са отишли да гласуват. Това е първо. Второ, много е странно твърдението, докажете, че няма проблеми с машините. До сега многократно са проверявани електронната памет срещу хартиените разписки на тези машини, и винаги се е показвало, че те съвпадат практически напълно едни с други. Така че проблем с машините няма. Това, което се използва в момента, е този предтекст, за да може да се махнат контролните механизми. Ако действително идеята е да се позволи на повече хора да гласуват и с хартия, тогава не би трябвало да има другите проблеми. Защо? Защо се маха паметта? Тя по никакъв начин не променя това, че ти можеш да гласуваш с хартия, можеш да гласуваш с машина, но ще се знае поне кой и как е гласувал с машината, не как, а кога е гласувал с машината. Това в момента изчезва като възможност да се провери какво се е случило в секцията с машинното гласуване. Затова казваме, че машините се превръщат в принтери, но най-лошото е, че тези принтери даже нямат памет какво се е случило по време на изборния ден. Това е истински проблем, и този проблем изисква много по-сериозна дискусия, както беше обяснено. И начина, по който бяха гласувани промените с така наречения среднощен експрес, както аз го казвам, няма нищо общо с демократичните практики, където и било. Добре, де, а предложението на Движението за права и свободи да бъдат закупени машини, които се използват в Съединените щати, макар че и там е доста сложно, в 20 няколко щата се използват такива машини, не в цялата страна. Има включително в Лос-Анджелес, май четох, че се използват машини като при нас. Така или иначе, да се купят такива машини, които са масово експлоатирани в Съединените щати, не е ли добър вариант? Защо това не ви харесва? Ние до сега не сме имали обсъждане, в което да могат да се кажат спокойно всички аргументи и да се види какво е необходимо да се направи. Аргументите, които се използват срещу тези машини, са напълно несъстоятелни. Първият аргумент, че в Европа никъде не се гласува с машини, не е верен. Гласува се с машини, включително и с точно такива. Второ, аргумента, че някой има контрол върху машините, при положение, че именно при правителството на Борисов, с контролирана от него Централна избирателна комисия, бяха избрани и закупени тези машини, показва, че те много добре са знаели какво вземат.
Трето, бяха извикани партиите, за да се удостовери какъв е софтуера, така че да видят, че не е пипан кода. Никой не се яви, освен една единствена партия. Така че разбирате ли, процеса, ако искаме да има доверие в него и ако искаме да направим промени, които са смислени, той трябва да се рестартира от начало, да почнат дискусиите и тези дискусии да се спрат само на промените, които ще постигнат определени цели. В момента има ясно видимо противоречие между заявената цел да се даде достъп на повече хора, за да гласуват с хартия, с резултата, който получихме, и той, че изчезва изцяло възможността за контрол какво се е случило в изборния ден. Така или иначе, обаче, тези промени са факт. От ГЕРБ и от ДПС, а и от БСП дават ясна заявка, че няма да оттеглят тези свои това свое гласуване, няма да оттеглят предложението на завръщането на хартийните бюлетини. И какво от тук нататък тогава, господин Денков? Това, което трябва ясно да се каже, е да се обясни какъв процес се случва, защото, пак казвам, непрекъснато се анонсира една цел, а всъщност се прокарват съвсем други действия и интереси. Интереса за нас е абсолютно ясен, това е интереса да може да се контролира отново вота на хора, които заради машините успяха да се измъкнат поне до някъде от този контрол. Така че това трябва да е ясно на хората. Също така и ясно трябва да се каже, че действително приоритетите на хората не са тези. Това, което, примерно, госпожа Атанасова спести, е, че при вкарването на изборния кодекс в зала, в пленарна зала за обсъждане, ще минат много дни за обсъждане на тези промени, които са предложени, ако те не оттеглят законопроекта в сегашния му вид. Възможността да бъде обсъдено спокойно, да бъдат взети най-правилните предложения и въведени с някакъв консенсус поне, в момента е изпусната. И затова нашия призив, заедно с Демократична България, да се рестартира процеса, да се върне обратно на етап обсъждане, истинско обсъждане, и едва тогава, ако трябва да се обсъжда изборния кодекс, затова и предложихме тази работна група, която да има време да го обсъди спокойно. Как ви се струва тази теза, академик Денков? Партиите бързат да променят изборния кодекс, защото не вярват, че ще има правителство и се готвят за нови избори. Този въпрос трябва да бъде зададен към партиите, които вкараха изборния кодекс. Ние определено смятаме, че не е времето да се обсъжда кодекса, при положение, че ние имаме толкова други належащи въпроси. Това го казахме много пъти. За нас приоритет са бюджета, социалните разходи, всичко друго, което стои на дневен ред на държавата, изборния кодекс определено не е там. Добре, споменахте Демократична България, все повече ви виждаме в общи действия с тях. От сегашна гледна точка, можете ли да оцените като грешка факта, че не се коалирахте преди изборите? Аз не мисля, че беше грешка. Самия факт, че Демократична България увеличи резултата си с няколко процента. Ние се представихме не лошо, имайки предвид, че сме управлявали преди това, което естествено носи някакви негативи. Имаше изключително негативна кампания от всички страни спрямо нас. Резултатите не са толкова лоши. Това, което е важно, е да се обединяваме с тях, където има цел, която можем да постигнем по-добре заедно. Аз все още не съм убеден и имам основания за това, че ако бяхме се вили заедно на избори, общия резултат би бил по-добър, отколкото е сега. Но, примерно, при подготовката за местните избори, там, където можем да излезем с съвместни кандидатури за кметове, разбира се, това би било чудесен вариант и ние трябва да работим за него. Да разбирам ли, че от отношенията и така от репликите, които бяха разменени между вас и БСП тази седмица, когато, ако втория мандат дойде до вас, ако първия не бъде реализиран, когато втория мандат дойде при вас, ще бъдете хладни към бившите си партньори от БСП? Истината е, че ние сме много изненадани от този подход на БСП. Аз си намерих едно изказване на Корнелия Нинова преди 2 години, да, в те което изобилстват изключително пламенно тя защитава машинното гласуване, казва, че те ще бъдат гаранти и така нататък. Даже аз съм убеден, че нейните съпартийци в момента не знаят какво се случва. Имам такива индикации. Хора казват, ама ние не знаем защо се действа по този начин. Така че госпожа Нинова, която положи много усилия да бъде извадена БСП от така групата на партиите на статуквото, с това действие автоматично се върна назад. Това е тяхно решение. Аз не искам да се бъркам в техните отношения вътрешно партийни, но това показва, че тя е
е отишла на позиции, които нямат нищо общо с нашите приоритети в момента. Затова аз не виждам как ще бъде поканена, примерно, за коалиционно правителство, каквото ни имахме заедно, и работеше не лошо тогава, но тя тогава отстояваше други позиции. А тя и тогава беше против предоставянето на помощ за Украйна, например, господин Денков, или за купуването на нови изтребители, и тогава се съобразихте с нея. Декларацията на парламента от времето, когато имахте мнозинство, беше доста различна от тази, която приехте сега в началото на този парламент. Имаше търсене на баланс и този баланс беше свързан най-вече с някои непримирими, бих казал на пръв поглед, противоречия между Демократична България и БСП. Така че нашата роля като водеща политическа сила, като основа на това правителство, беше да намерим баланс, който да е приемлив и за двете страни. Така че това беше причината да се търсят такива по-меки формулировки, където е необходимо. Както видяхме, това проработи и работи достатъчно добре. И единствената причина да не можем да продължим всъщност беше четвърти участник в тази коалиция, който очевидно имаше някакви съвсем други приоритети. От думите ви да разбирам ли, че изобщо няма да поканите на разговори БСП, ако мандата дойде при вас? Това е решение, което трябва да се вземе отговорно от съответното национално събрание, така че аз не бързам да казвам да или не, защото не е редно да се каже. Но със сигурност така идеята автоматично, че БСП ще бъде част от тази дискусия, в момента виси във въздуха. Е, добре, тогава чисто математически какво ви остава? Вие и Демократична България да предложите правителство на и то с толкова малко гласове, че на практика е невъзможно да управлява такова правителство? Или не? Както и преди това сме казвали, всъщност водеща е ролята на победители от изборите. Те трябва да се опитат да направят правителство. Нашата роля е като опозиция, като втора политическа сила, и в това отношение ние сме съвсем последователни не само от нощта след изборите, както беше споменато, а още преди изборите. Ние казахме съвсем ясно на хората: изберете дали искате да продължат да ви управляват както досега ГЕРБ, БСП и ДПС, защото те много често са заедно, или искате да бъдете управлявани по нов начин, който да направи България така развита европейска държава във всичките аспекти, а не само в някои. Отговора, който получихме, е, че все още, макар и с малко болшинство, хората предпочитат стария начин. Значи ние трябва да продължим по този начин. Няма как да си затворим очите срещу проблемите, които имахме с КТБ, с магистралите, с изчезналите пари, с инхаус поръчките, и да кажем: и затваряме си очите и от сега нататък ние ще работим заедно. Това е за нас е напълно неприемливо. Въпросът е, не е ли проблем на национален интерес да има някакво обединение в парламента? И преди всичко отговорност на водещите политически сили е да направят това обединение. А ако дойде втория мандат при нас, ние ще направим всичко възможно да съставим правителство, но това правителство трябва да съответства на някакви принципи. Един от принципите е: не можете да отклонявате публичните средства по непрозрачен начин. Аз мога да продължа да изброявам още дълбачката във Варна. Просто това не може да продължава по този начин. Всъщност това ме навежда на една друга мисъл. Дали пък този взривоопасен процес, който всъщност стартира с изборния кодекс, не цели да отложи други решения, които трябва да се вземат. Ние имаме ангажименти по законодателството, свързано с промените в правосъдната система. Как ще ги вземем, ако вместо да обсъждаме тези законопроекти, защото между приемане на първо четене и приемане на второ четене има огромна разлика, и като усилие, и като време, и като начин на обсъждане, вместо това изведнъж се поставя въпрос, който не е от дневния ред, който със сигурност ще отнеме енергията, която е необходима, за да се решат проблемите с правосъдната система, например. Или проблемите в енергетиката, където също стоят много тежки проблеми за обсъждане. Като казахте енергетика, господин Денков, защо сте се съгласили да закрием въглищните централи съвсем скоро? Както знаете, не сме се съгласили. Това е една от опорките, които много упорито се лансират. И причината да се лансират е, защото решението за намаляване на емисиите до 40% всъщност се взето 2019-2020 година, по времето, когато управлява Борисов. Всеки, който се интересува от темата, може да отвори примерно медиите на 10 декември 2020
2020 година и да види какво казва Борисов по отношение на това, че трябва да се намалят емисиите, и това е решение на европейско ниво, че до 2030 година трябва да се намалят още до 55%. Така че това са решения, които са вземани по времето на Борисов, и сега в един такъв лек панически ужас, че наближава крайния срок, той се опитва да се освободи от тази тежест, като я прехвърля към Продължаваме промяната. Нека ясно да кажем, че това, което е записано в плана за възстановяване на устойчивост... Да, вие през него поехте ангажименти всъщност. Е, че трябва да се намалят емисиите. Да. И това изобщо не съответства на затваряне на централата. А как може да се случи? Това може да се случи по няколко различни начина. Именно това беше и в основата на обсъждане, което имахме в Комисията по европейските въпроси тази седмица с министъра на енергетиката, където аз специално го попитах как всъщност може да се случи тези 40% намаление. Той съвсем коректно каза, чрез комплекс от няколко типа мерки, които трябва да бъдат решени от топ експерти в областта, и за това се използват експерти, които са от чужбина, така че се предполага, че не са повлияни от лобистките интереси тук, и които разбират от енергетика много над вашето и моето ниво и могат да кажат как да се комбинират тези технологии, така че да има оптимален резултат. Примерно, единият от начините е да се подобри начина на изгаряне на въглищата в съответните пещи. Това означава да се вземат по-качествени въглища, да се копаят от по-дълбоко, да се оптимизира температурата на горене. Друг качествено различен вариант е да се захване въглеродния диоксид, който излиза от комините, така че да бъде съхраняван под някаква химическа форма в недрата. Това са технологии, по които се работи. Те се развиват много бързо и съответно как те могат да се комбинират заедно е въпрос на експертно мнение, така че да дадат най-добрия възможен резултат. Една очевидна мярка е топлоцентралите да работят сезонно, т.е. когато имаме възможност от възобновяеми източници да получаваме ток, те могат да спрат и след това да се пуснат отново, когато имаме най-голямата консумация на ток. Между другото, министъра каза на това обсъждане нещо абсолютно невярно. Каза, че централите не може ли да спират и да се пускат сезонно, което разбира се не е вярно, защото това е, например, цялата идея на студения резерв. Студения резерв точно така работи. Вие имате мощност, тя не е пусната. Така че, когато се обсъждат централите, има три различни аспекта, които много ясно трябва да бъдат разграничавани. Първи е, кои са най-добрите технологии, така че да имаме най-добър енергиен микс, и това трябва да се обсъжда от експерти. Втори е, каква е грижата за хората, които са засегнати от тези промени, и това е истинската дискусия, която дискусия, например, предстои по отношение на плана RePowerEU, който се довършва сега като европейско законодателство, ако щете, и европейски план, и чрез който България може да постигне много, включително и финансови средства, за да стимулира, да подпомогне финансово прехода, така че хората да не усетят проблеми, които са засегнати от този преход. И третото вече, как правим прехода от старите източници на електричество към новите електрически източници. Това изисква инвестиции, но трябва много ясно да се каже, че енергията от фотоволтаици, енергията от вятърни централи, когато имате слънце в единия случай, когато имате вятър от другите, всъщност е по-евтина днес от енергията, която имате от въглишните централи. Затова трябва да търсим най-подходящия микс, а не да казваме има едно единствено решение. Извинете. И да плашим хората, че видите ли, с това решение, ако има проблем, всичко друго пропада. Понеже споменахте преди малко, че приоритет са ви социалните разходи, господин Денков, съвсем накратко накрая да кажете какво си представяте под социални разходи, какво ще подкрепите в пленарна зала с приемането на бюджета, по какъв начин ще помогнете на хората да преживеят тези месеци, които очевидно няма да са много лесни. Така, първо да почна от това, че както каза и господин Инаки Стоилов сутринта, всъщност правителството е задължено да внесе бюджет в парламента. Това, че не го прави, е нарушение на закона. Второ, ако служебното правителство не иска да поема политики,
правилно, аз разбирам този аргумент и аз съм го използвал понякога като служебен министър, тогава то може да внесе същия бюджет, който и до сега се използва. Но така ще отпуши процедура, която в момента е запушена, и именно партиите да потърсят решение на социалните политики. Трето, ако има опасения за предизборни надавания, тогава действително предварително, и ние бихме участвали в такава дискусия, ние можем да заложим какви са параметрите, които слагат ограничения на бюджета. Дефицит, приходи, разходи и така нататък. От там нататък, в зависимост от това какви са възможностите, разбира се, трябва да потърсим решение за минималната заплата, защото най-пострадали от сегашната ситуация са хората, които работят без да са получили това увеличение на заплатата, което е свързано с инфлацията. Между другото, нека да обърна внимание, че България, освен първа по износ в Европейския съюз, също така е първа по увеличение на заплатите в Европейския съюз през последната година. И това е свързано с, разбира се, и с инфлацията, но също и с политиките, които бяха прилагани. Така че на първо място ние трябва да се погрижим за минималната заплата. Второ, трябва да видим как да се актуализират отново пенсиите, без да се нарушава фискалната дисциплина, и това е напълно възможно. И трето, да видим какви помощи други, свързани с енергийната бедност, са необходими, за да може през зимата да преминат хората, които са най-много засегнати от тези проблеми. Да, надявам се това да се превърне в приоритет за депутатите, тези въпроси. А, господин Ненко, съвсем накрай, моля ви наистина съвсем накратко, има ли нещо вярно в това, че Кирил Петков е предлагал вие да подкрепите избора на председател на парламента, ако ДПС оттеглят подкрепата, ако ДПС оттеглят подкрепата си за промените в изборния кодекс? Категорично не. Аз бях там, знам обсъжданията. Няма никакъв начин, който и да е бил от моите колеги, включително и Кирил Петков, да предложи Йордан Цонев да бъде председател. Не Йордан Цонев, да бъде избран председател на парламента по принцип, не господин Цонев в конкретния случай, да гласувате така, че да бъде избран председател на парламента, а те да оттеглят подкрепата си за кодекса. Това не мога да кажа, знам, че със сигурност господин Цонев не е предлаган за председател. А това да се търси някаква възможност за избиране на председател и да се изтегли предложението за хартиената бюлетина, може и да са го обсъждали. Това, не виждам нищо лошо в това. Както казах, проблема в момента не е, че се връща хартиената бюлетина. Проблема е, че се махат паметите, които след това могат да бъдат използвани, за да се покаже, че е имало проблем. Ако е имало проблем. Благодаря ви, Николай Денков, депутат от Продължаваме промяната. Казват, че времето е пари. От времето, прекарано с наш брокер, печелите вие. И явление.